Здравейте! Днес ще ви покажа един човек, който отдавна искам да ви запозная с неговата трансформация и да ви разкажа малко по-подробно за неговия път и целият процес, през който премина. А именно моя Адаш Калин. Здравейте! Адашче, преди да започнем каквото и да било, искам да кажеш най-главното нещо, а именно за периода, в който тренираме, колко килограма стартирахме и колко килограма си в момента. На Коледа, т.е. 25 декември 2025, кантара показа 130 кг и някакви грамажи отгоре. Тая сутрин килограмите бяха 86 и 500. Най-интересното в целият процес с него е, че той беше клиент, който ме потърси именно между празниците, между Коледа и Нова година и много искаше да започнем и честно да я кажа, тогава бях малко по-скептичен с започването, дори аз му предлагах варианта да започнем след Нова година и той даже казваше, не, Калински, искам да започнем сега, защото вече положението излиза извън контрол. И много рядко ми се случва като цяло с клиенти да започнем дадена трансформация и то по тези светли празници, когато знаем, че трапезите са най-отрупани и всеки иска да бъде по-социален, нали, да се хапне, да се пине. Но пък ето, че Адаша е пример и когато човек се постави някаква цел, той буквално рече и отсече в нашия случай. Кое, Адашче, ми кажи, че беше най-водещо и кое те мотивира да започнеш ти, откъде като цяло научи първо за мен и как, нали, реши да стартираш? За тип научих от моят приятел и познат, който всъщност ми е шеф от Радостин. Той мисля, че ходи при теб вече 3 години на фитнес. Да, Радостин е на Калин, работодателя, който тренира при мен вече стана 3 години. И така с много силна препоръка от него той дойде при мен. И Адашче, кое ти беше най-голямата мотивация да започнеш? Най-голямата ми мотивация беше здраве. Да, дойде, нали, този момент, в който ти каза, бях до тук, вече трябва да взема нещата в свои ръце. Никога не бях ги стигал тези 130 кг, честно казано. Последните години съм варял между 105-110 до към 125 с различни диети, които съм правил. Съответно, йо ефекта си го имаше винаги. Но при тези 130 кг реших, че здравето наистина от тук нататък ще става все по-зле и по-зле. Кардиоложката ми беше казала, че имам два варианта. Или тя да увеличава лекарствата, или аз да сваля килограмите. Та аз реших да сваля килограмите. Така, в днешна дата можем да се похвалим от тази гледна точка, че сме намалили доста суплементацията и медикаментите за кръвно, холестерол и такъв тип неща. Абсолютно. Хапчета за кръвно ги спрях след няколко прегледа при нея. Сега отново ми предстои контролен преглед, но в момента не пия никакви хапчета за кръвно и кръвното си ми е нормално, даже малко под границата, т.е. идеално. Сега с моят клиент ще направим една тренировка, където в последствие той ще обясни други интересни факти за неговата трансформация и така ще се запознаем малко по-подробно с неговото ежедневие. Ще направим едно класическо движение за бицепс, ето реално въртиш лява, дясна ръка, хубаво стегнат, опитваш да контролираш движението без да мърдаш, нали, да няма клатения и прочее, максимално изчистено. Правим 30 повторения общо горе. 15 на ръка. Да. Така, стегнеш, издишваш на всяко, малко забързай темпо. Така. Сега да, че това е тип вече малко по-класическа тренировка за фитнес. Не е типичния стил, който тренираме. Ние малко със себ правим по-functional body. Така се казва. Но да ни бъде помпени. Да ни бъде речко. Прибирам. Разликата, когато отвориш лакти и ги събереш, отворените лакти дава по-голям акцент на мускулите на гърба. Съответно пък сега днеска, нали, акцента ни да натварим малко повече ръците събрани, тогава дава повече акцент на трицепсите.
Да, задържаш. Супер. Даш, кажи ми ти, беше ми споменал, че си имал други премеждия с други треньори, колеги, спирал си, почвал си. Тогава, нали, сега като сравняваш към днешна дата, кое не ти е достигало да достигнеш този успех, нали, който имаш в момента? Ами честно казано, може би отговорността, когато имам поставена задача към някой, е доста по-добър вариант, отколкото когато нещата ги правя сам. Подценявал съм винаги ситуацията с треньора, мисля съм, че мога да се справя сам, но този период вече от почти 5 месеца, в който работим заедно, доказа, че не съм бил прав. Така че дори виждам понякога разлика. Аз съм ти споменал един или два пъти, когато си участвал за един-два пъти, въпреки че си ми дала тренировки, въпреки че всичко е било както и преди, аз не го чувствам така. Когато си покрай мен, корекцията, погледа, гледането, какво правя, тези неща са важни. Общо взето ти си мислил тия неща, които се чувстват при много клиенти, приятели, ти да си представят един човек, който има един определен стаж в фитнеса и той вече няма нужда от треньори. Едва ли не треньора е само за новобранките и тези, които ги въвеждат, а пък впоследствие се оказва, нали, че колкото повече напредвам, все нови неща излизат в тренировките, нови комбинации и когато си с мен, ти усещаш как прогресираш, нали, чисто като издръжливо, защото ние сега можем да кажем, че когато започна той да тренира, в началото, аз се спомням на първите тренировки, когато правихме, да кажем, стандартна коремна преса, значи на Адаша повече от 10 на коремни му беше невъзможно да направи, което, нали, примерно в една готова програма и един шаблон, който много често се случва някой да препрати. Примерно има, да кажем, и заложени 20 бройки, от които клиента прави, да кажем, на половината и тя става малко тая програма неизпълнима, пък към днешна дата аз мога да го похваля, че вече правим 4 серии по 20 коремни преси и то буквално където има един лав за закуска. Нали? Аз дори мога да добавя следното, че всяка една тренировка Калин ме наблюдава отстрани и когато съм уморен ме натварва по-малко. Когато не съм уморен ме натварва повече. Тоест абсолютно всеки път е индивидуално според това как аз се представям, как стоя в залата, каква тренировка мога да направя в момента, така че има голямо значение човека до теб. Добре, Даш, давай да направим втория сет. Сега взимаме гири десятки. Сега, Дашче, държим бройката пак. 30 бройки общо искам да направим. 15 на ръка по същия начин. Добре, Даш, искам нещо друго да те питам. Сега всички ни е ясно, че вече, защото имам много такъв тип клиенти, които вече като мина, да кажем, 40 години почват да ми се оправдават с това. То вече на тия години малко по-бавно се случват нещата, нали, повече се измарям, то едно време на 20 беше едно и така нататък, всякакъв куп оправдания. А пък ето, че при теб се случват доста бързо нещата, защото като сложим периода от нова година до май месец имаме... Почти 5 месеца, няма даже и толкова. И в същото време имам клиенти, които са примерно буквално 20 годишни и не могат да постигнат този успех, но аз искам да им кажа, че успеха идва, когато човек е наистина постоянен и си е поставил една цел без никакви оправдания, защото няма такъв човек, който да има перфектната среда да тренира. Всеки има работа, всеки има куп ангажименти, всеки си има деца. И какво би казал на тези всичките хора, които все не могат да намерят време за себе си? Според мен няколко са факторите за успеха. Първият е да имаме правилната нагласа, вторият е да имаме правилния човек до нас, който да ни мотивира, както и ние самите, и третото е наистина да имаме постоянство. Време за всичко има. Можем да го намираме. Добре, друго искам да те попитам. Нужно ли е, защото те сега много хора ще се помислят, че едва ли не тук, за да постигнем този успех, сме спали тук в залата и едва ли не съм такарал нон-стоп тук на едни дълги изтощителни тренировки. Кажи една тренировка горе-долу колко време продължава и ти колко пъти седмично идваш с мен да тренираш. Интересно беше, че днес говорих с сестра ми, с която се чуваме често и няколко пъти съм ми казал, че 3 пъти на седмица ходя на тренировка.
И тя ми вика, ти сега ходиш всеки ден и ще ги намалиш, нали? Викам, не, ходя 3 пъти в седмицата. Реално ходя понеделник, сряда и петък и в неделя правя кардио. Както ти си ми казал, една тренировка около час и половина, може би около 2 часа стават с влизането и излизането. Но това е без да бързаш, без някакъв голям темп. Реално, нали, ако спокойно. влезем стегнато без излишни приказки, буквално тренировката не може да бъде час и тя също да бъде абсолютно, как да кажа, успешна. Пълноценна. Да, пълноценна. Ти спомена сестра ти, кажи ми как реагират всички близки и хора, които не са те виждали отдавна, защото сега със сигурност тези, които те виждат всеки ден, ми е ясно, че те виждат, че ти се променяш, но тези първи, които не са те виждали един месец, там как е положението? Ами, честно казано, моите близки знаят, че съм волеви човек, но специално с килограмите, може би 20 години не съм могъл да се справя. Да. Това е първият път, който успявам и то е трайно. Надявам се, пък и почти съм сигурен, че няма да си позволя повече да се върна в старата си позиция, в старото си тяло. Всички, които ме видят, наистина, първо, че не могат да повярват за тази трансформация и казват, че ако не го видят на живо и не са виждали преди, нямаше да го повярват, но това е факт, че е така. Да, сега като слизам и по тия стълби, ми се сещам да те питам, защото ти си бил 120 и колко казахме почнах? 130. 130. И като видиш и такива стълби, като тук, да кажем на някой блок, там какво се случва? Нали? Общо съм на третия етаж, обикновено правих 2 паузи. Една на 1,5, една на 2,5 и горе може би не трябвах още 10 минути, за да релаксирам. Вече, нали, с улекването на толкова много килограми, усещаш как общо взето собственото тегло играе основна роля в ежедневието, да можеш да се вършиш пълноценно някакви ежедневни задачи и да можеш правилно да си извършваш всякаква дейност, без да се замисляш, защото предполагам преди като си заставал пред някакво такова препятствие и за момент се проспирвал. Със сигурност нещата изглеждаха много по-зле преди. Клякания, навеждания, връзване на обувки, дори такива стандартни неща. Имаше и не такива бяха съображения. Така че, наистина, аз не мога да си представя как съм си го причинял на тялото толкова години. Виж, аз това казвам на клиенти, защото, нали, те си да се оправдават, то вече едва ли не, че им е късно да го започнат и никога не е късно, въпросът е наистина да го желаят това нещо и човек като иска да се промени, аз през периода ми, в който съм работил, съм имал топ трансформации с хора, които наистина са в така една по-напредна възраст и същевременно пък са имал неуспешни трансформации с хора, които са имал супер големи очаквания, супер предубеден, че ще стане на 100%, така че не е до годините, не е до възможности, а всичко опира до мотивацията. Пък и продължаваме. Следното. Взимаме един крив лост и ми пак едно бицепсово сгъване. Влизаш плътно. От тук, виж, хвата ми сравнително тесен. Имам горе-долу един юмрук разстояние между ръцете. Плавно отпускам, но без да преразгъваш. Нали, почти додолу. Китки вкараш не навътре. додолу, почти до някъде. И горе влизам със сила. 2-3 секунди отпускам, една секунда сгъвам. Винаги когато сгънеш, издишваш. Искам да направим 15 сгъвания. Супер. Сега, ще искам нещо друго да те питам, което се сещам. На всички ни е ясно, че нали, тя визуалната промяна има и тя се вижда, но как ти на теб се промени самото мислене, защото съм сигурен, че вече начинът, по който гледаш на нещата след всичко нещо се е променило тотално. Говоря от към храна, от към начин на живот. Първо, че може би човек си мисли, че поне така съм смисъл до сега в предишните пъти, когато съм се опитвал да славна, че трябва да вкарам една диета, да изкарам с нея месец-два, после да си върна стария начин на живот и всичко да се запази. То обикновено не се получаваше. В момента специално за храната нещата ги приема малко по, как да кажа, бензиностанция. Спираш, зареждаш и продължаваш, не даваш чак такова голямо значение. Да.
на такова голямо значение и чревоугодството малко трябва да остане на заден план. Храната, която в момента ти ми даваш, е възможно да бъде ядена навсякъде, да излезеш на ресторант, да се видиш близки с приятели, без да ти пречи на спорта, на тялото, на това да запазиш здравословния си начин на живот. Но със сигурност моята мотивация не беше това как ще изглежда на външен вид, колкото наистина как ще бъде здравето ми. Неминуемо външния вид също помага и човек се чувства по-добре и по-комфортно, когато изглежда по-добре. Естествено, нали, Не може да го скрием. Това е ясно, че всички на първо място ни е здравето, но пък аз така казвам на клиенти, най-голямата ни награда е резултата, който виждаме в огледалото. Нали? И начинът, по който се чувстваме, изглеждаме и изобщо нашето самочувствие. В практиката ми постоянно се сблъсквам с този проблем, че когато един клиент е на даден режим, и той си помисля, че ще бъде месец-два на някакво меню и после едва ли не ще се върне към стария си начин на живот. И Калин е истинският пример за това, защото той многократно е бил на някакви диети. Пробвал е доста неща, когато съм си говорил с него и най-голямата му грешка е, че той се е връщал веднага след това пак към предишното му ежедневие, което се е стигнало до тия високи килограми. И много е важно да запомните едно. Хранителният режим е едно нещо, което трябва да ви изгради едни правилни навици и да можете да го поддържате постоянно с времето. Да, ние можем постоянно да сменяме хранителните източници, да сменяме, нали, протеините, въглехидрати, такъв тип, като плодови диети, като 30-дневни диети и всякакъв такъв тип глупости. Те не могат да ни донесат дългосрочни резултати. Те могат да бъдат много ефективни, наистина да работят, но после като мине дадения период, какво правим заради това? Даже в момента с него съм в един етап, който ушким се води за поддържане, нали, вече не толкова да работим върху сваляне на килограмите и въпреки всичко той може да ви каже продължава да сваля килограми, а пък храната, която яде към момента е доста по-висока, от която е бил в началото. И там е истината да можем да отпушим нашия метаболизъм, за да може нашето тяло да ни служи правилно на целите ръце. Всички са го виждали това нещо. Сега ще направим тук две серии без почивка. Имаме следното. Правя 10 едната ръка, сменям, нали, 10 другата ръка и това нещо се повтаря още един път без почивка. Реално става 20 бройки на ръка. Добре, с колко килограма? Ами ще вземем тежест осмица, да видим как ще е. Обаче, забележи нещо, като застана тук, искам задържам, както така казах преди малко, да ни е едно безразборно помпене, да не изглежда си едно за най-кратко време. Нагоре бавно, надолу бързо. Точно. По-скоро нагоре бързо, надолу бавно. Разбрах. Да, точно и задържи, изправи само. Да, отпускай додолу. Искам да задържаш и долу и горе малко. Супер. Това. И сега 5, 6, отпускай додолу. Аз помагам. 7. Дай, додолу. 8. 9. Пак. Стига. Сега искам да те питам, когато тренираш сам, нали, усещаш нашите тренировки, много често стигаме до този момент, където докато тренираме, стигаш до отказ, мускулния фалит. Нали. Кажи, това един човек, като тренира сам, успява ли да го прави и ти изобщо на тебе в практика получаваш ли се да тренираш до този отказ или обикновено като станеш малко по-трудно и рязко приключваш със серията? Или имаш ли такъв вариант, където сега първо нещо не ти харесват програмите, които си пробвал и си ги пропускаш? Ами първо, че програмите, които съм пробвал, имах вариант, в който трябваше да снимам всичко, което го правя, да го изпращам след това видеото и да го анализира човек, който ме тренира, но това всичко става постфактум. Тоест, аз вече съм свършил тренировката, корекцията, която трябва да бъде направена на момента, става евентуално за следващия път, но някои неща, те не стават така след това. В смисъл, сега мога да направя както трябва тренировката, след това да сбъркам нещо, пък следващия път да е добре. Неща трябва да се случват на момента.
И важно човек да има някой до себе си, за да може да му прави правилните корекции. Не на последно място и го имаше това скатаване, така да се каже, че когато никой не те наблюдава, малко претупваш нещата. Аз искам да отбележа нещо важно. Когато тренираме в залата, ако искате наистина да имате прогрес в тренировките, е много важно, както споменах по-рано, да стигаме до този отказ в нашите тренировки. Ако имаме, да кажем, заложени 10 бройки, последните буквално 2 бройки да бъде в ситуация, където да се чудим, ще станат ли, няма ли да станат. Тогава идва истинския прогрес в тренировката. Защото ако направим дадено движение и имаме заложени, да кажем, отново 10 бройки, но пък след серията имам сили буквално за още 5 бройки, тогава такъв тип серия не се брои работна, а по-скоро аз им казвам загряващи или вработващи серии. Заради това, искате ли прогрес, трябва да се тренира яко до отказ. Отпускам сила, задържам, отпускам. Нека да бъдат отсечени движенията. Да усещаш хубаво как работи задната част на ръцете. Така, подпри. Сега фиксирай лакътя да е близо до тялото. Ай от тук натискаме надолу със сила. Добре. Долу издишваш. Окей. Перфектно. Дай, натискай. 8, натискаш. Пак. Супер, смяна. Още една. Стига. Добре, Калински, кажи ми нещо друго. В момента ти когато стартира, предполагам си заложи някаква цел, нали, някакви килограми, които си искал да достигнеш. Ти успя ли да достигнеш твоята цел, която дори да кажем в най-смелите мечти, които си подставил? Целта ми беше първоначално да стигна 95 кг и там да ги задържа. Но честно казано, темпото, с което се движихме, ми хареса и си промених целта да бъде 85. Така че... има един лав, апетита идва с яденето, така беше с пълна сила. Никога не съм вярвал, че ще ми се скарат близките, че трябва да спра да отслабвам, което в момента се случва. Добре. Какво би казал ти на всеки един човек, който е в тая ситуация, където сега се чуди да започне ли, да не започне ли, нали, една тая чуденка и тази нерешителност да стартира? Както говорихме малко преди това, първо време човек може да намери за всичко. На здравето е най-важно. Ако го няма здравето, всичко друго ще изчезне. Така че трябва да намери време, някакво се чуди, просто трябва да започне възможно най-бързо, което аз съжалявам, че не съм направил по-рано. По-добре късно, отколкото никога, но човек не трябва да се чуди. Просто трябва да хване нещата в ръце и да действа. Благодаря ти много за неща. тази тренировка и като цяло за целият процес. Искам да ти кажа, че за мен е абсолютно истинско удоволствие да работя с такива хора като теб и жалкото е, че все по-рядко ми се случва да бъдат толкова отговорни самите хора и наистина така да го вземат, как да кажа, при сърце. При сърце, абсолютно. Нали? Калински нещата са двояки. Аз също ти благодаря, защото си имал съм доста до други треньори, но никой не е успял така да ме мотивира и нещата да ги направи така приятно. Виждал съм индивидуалното отношение от теб към мен, пък и към другите, с които заедно тренираме и това ме е мотивирало да движа напред. Така че аз също много ти благодаря. Аз също. Моя апел към всички, които гледат Калинския и неговата трансформация е следната. Спрете да отлагате себе си и винаги поставете вас пред всичко останало, пред работа, пред деца. Да, те си имат своята роля в ежедневието, но не трябва да се пренебрегваме и да се оставим напълно на заден план. Както каза той, няма нищо как да кажа, зарибяващо, по-престрастяващо от това човек да изглежда във форма и да се чувства добре в кожата си. Ако се чуете дали да започнете, аз съм готов и очаквам да ми пишете.